Айде, не им чум. Айде, защото... Сто лева от колегата на им чум, от едното си весно. И им хън, колегата. Айде, ки чека Левски за Испания. Оригинално. За дикач, а не, за кесара.
Я шаманове, я шаманове, айди. Я шаманове, кой на банаве, ебо бога. Йорго, ти чекай, Йорго!
Nasıl bunları bu çiçek koydular, nasıl bunları? Живи и здрави, но на Господа е дава още 50 години да живее. Браво, браво! Хайде, Пламен, един кючек там. Не, най-ме, за ви кажа, няма ли нещо му? Thank you.
Мъсърчо иска да поздрави неговите ученици и за цялото му семейство са живи и здрави. Айде памели ги чека сами, само две минутки. Защото я да се